Ако ще искам да си имам някаква къща, ще е сигурно такава. То те пък и отровни, сигурно всякакви се гледат. Няма да ги бараш всяко. Ами, като ми чиста аквариума, да кажем, какво ще ги правя. Ще внимаваш. Виж ли, това не е за мен. Здрасти, бе! Как е възможно да сте готин? Не може. Тия навръчните повече ме грабват с тия размери. Те си повече. Кой са? Някакви другите са по-нестандартни, като някакви наистина плуващи камъчета.